Добро утро с Посветено нас в 7 сутринта. Часове преди да поемат държавното кормило, избраните за президент и вице-президент на Съединените американски щати Джо Байден и Камала Харис почетоха паметта на близо 400 000 американци, починали от COVID-19. Церемонията е първа по рода си на федерално равнище и се проведе в последния ден на мандата на Доналд Тръмп. Мнозина виждат в действията на неговата администрация главната причина страната да има най-висока смъртност от патогена в света. 400 светлини около водното огледало на Линкълн Мемориал символизираха загубилите битката с коронавируса. 400 пъти удариха камбаните на Вашингтонската национална катедрала. Джо Байден обяви за приоритет борбата с пандемията веднага, щом поеме президентския пост. Той планира да направи маските задължителни във федералните обекти, самолетите и автобусите и незабавно да възстанови отношенията на страната с Световната здравна организация след разрива при Тръмп. За да се излекуваме, трябва да помним. Понякога е трудно да си спомним, но така лекуваме. Важно е да го направим като нация. Затова днес сме тук. Може и да сме физически разделени, но ние, американският народ, сме единни по дух. Моята трайна надежда и постоянна молитва е да излезем от това изпитание с нова мъдрост, така че да ценим простите моменти, да си представяме нови възможности и да отваряме сърцата си малко повече един към друг. Междувременно в прощално видеообръщание американският президент Доналд Тръмп заяви, че е направил това, за което е дошъл на власт и дори повече. Той изтъкна, че е влязъл в много тежки битки, защото е бил избран именно за това. Тръмп осъди политическото насилие като удар срещу всичко, за което милеят американците, и заяви, че то не може да бъде толерирано. Тази седмица встъпва в длъжност ново правителство и ние се молим то да успее да запази Америка сигурна и благоденстваща, каза Тръмп. Той призова нацията да се обедини около общите си ценности, да се издигне над партийната ненавист и да изкове общата си съдба. Движението, на което положихме начало, едва сега започва, заяви президентът с изтичащ мандат. Възстановихме американската сила у дома и американското лидерство зад граница. Светът отново ни уважава. Моля ви, не губете това уважение. Докато се подготвям да предам властта на новото правителство, искам да знаете, че движението, на което положихме начало, едва започва. Никога не е имало нещо подобно. Вярата, че една нация трябва да служи на своите граждани, няма да намалее, а само ще укрепва с всеки изминал ден. И към данните на един информационен портал за последното денонощие у нас, 544 са новите случаи на коронавирус, при направени 7921 теста. Положителните проби са 7% от изследваните, в болница се лекуват 3223 пациенти. 318 от тях са в интензивни отделения. Броят на излекуваните е 6243 души, 49 са починали. През последното денонощие са вакцинирани 2588 души и така общият им брой става 22226. Втора доза вакцина е поставена на 3168 души. Всеки, който е имунизиран срещу коронавируса, ще получава сертификат за вакцинация. Той беше представен от здравния министър. Мисля, че нашия сертификат ще отговаря на изискванията на европейските държави членки, когато бъде взето решението на 21-ви. Броят на установените нови случаи през седмицата показва, че все още се намираме на плато. Вече има една област с заболеваемост под 60 души на 100 000 души население. Това е Разград. Тази тенденция се потвърждава и от процента на положителните проби. Той се движи между 5 и 7, докато в края на месец декември беше двойно по-високо. Обсъжда се разхлабване на мерките, но кои точно ще стане ясно утре. В София проблем с релсовия път затвори станция Хаджи Димитър на метрото. Мотрисите се движат само до спирка Театрална. Има ли информация, кога ще бъде отстранена повредата? Сега ще ни каже Гергана Гайдарова, която е на място. Здравей, Гергана!
Добро утро за нашите зрители, които ползват третата линия на метрото между станция Театрална и Хаджи Димитър. Трябва да кажем, че все още няма информация кога техническата повреда, която спря влаковете между тази станция и станция Хаджи Димитър, ще бъде отстранена. Повредата се появи вчера след обед и за сега знаем, че има проблем по релсовия път, но какъв точно е той, все още няма официална информация от столичния метрополитен. Това, което ни казаха неофициално оттам, е, че не става дума за пропадане на пътя, но за какво точно става дума, предстои да разберем. А иначе за пътуващите по тази част от третата линия на метрото, трябва да кажем, че връзката между станцията Театрална, където се намирам в момента, и станция Хаджи Димитър на метрото, се извършва с автобуси, докато бъде отстранена въпросната повреда. Тези автобуси се движат последния маршрут от спирка Театър София по булевард Данаил Николаев през гара Подуене, след което по улица Тодоре Никукли, по булевард Владимир Вазов до автобусната спирка на Хаджи Димитър. По обратния маршрут се минава по улица Черковна, по булевард Мадрид и след това автобусите отново стигат до спирката на Театър София. Както казах и по-рано, не е ясно каква е техническата повреда, която спряла линията на метрото от следобед вчера. И очакваме по-късно днес да получим повече информация за това, кога ще бъде отстранен проблема. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Гергана Гайдарова, с актуална информация за проблемите, свързани с третата линия на метрото в столицата. Още актуална информация ще намерите в сайта ни, banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.